Филип Спасов, честита купа. На кого искате да благодарите в този момент? Как се чувствате? Какво ви кажа, на кой искам? Аз искам The best coach in България! Европа Лиг! Искам да благодаря на всички, които ни вярваха. На първо место, естествено, са собствениците на клуба. Едно страхотно благодаря на тях. Без техното присъствие Черно море нямаше да съществува в крайна сметка. Те са на първо место винаги. В следващия момент са футболистите, които бяха днеска просто неповторими. Така трябва да се играе футбол. По принцип с вяра до последно, независимо от ситуацията, независимо какво се случва на терена. Това ми е най-щастливия момент в живота като треньор в крайна сметка и най-високи успех, който постигам. Нормално е да се радвам. Запазихте спокойствие с 10 души, успяхте да ги надъхате и направихте обрат. Направих естествено атакуващи смени. Направих. Нямаше време за губене, просто трябваше да реша нещата. И всичко това ми се отблагодари, тази смелост, която имахме и аз и момчетата. Какво да кажа? Страхотен матч, страхотно взимане на купата срещу един много силен отбор като Левски. Това е. Аз съжалявам, че в крайна сметка, нали, само аз съм така в обектива на камерите. Какво да очакваме сега? Всички заслужават поздравления, абсолютно всички. Първо место холдинга, това е истината. След това всички надолу по веригата. На къде ще поведе кораба Черно море Адмирал Спасов? Втори кръг Лига Европа предстои. Вижте, просто трябва да направим един стабилен отбор, един отбор, който да се раздава в крайна сметка, да играе по същия начин, както изигра в финала. Сериозни и добри момчета, които знаят да играят футбол, да си вярват по същия начин. Сигурен съм, че няма да се изхвърляме и да се опитваме да вземем Лига Европа. Просто ще искам отбора да се опитаме да биеме някои от добрите европейски отбори. Аз мисля, че нашите отбори, когато си повярват, когато имат условия за работа, нещата се случват. Pues la verdad, al primer momento, cuando he visto el gol de Matías, ni me lo creía. Se me saltaban las lágrimas y la verdad que ahora mismo celebrarlo con el equipo y nada, muy contento por todo, muy contento por el gol, pero sobre todo por cumplir este objetivo и a disfrutarlo ahora, a disfrutarlo. Да постигне тази цел в отбора и иска да го celebrate, иска да го празнува заедно със своя отбор. ¿Quiénes las personas que quieres? Pues sobre todo a la afición que nos ha seguido de todo el año, a la afición, al público, a todo el público de Черно море, цялата гидка на Черно море, a todos mis amigos de España, a toda mi familia y sobre todo a todos los que han criado en nosotros y a todo el mundo, a todo el mundo, a todo el mundo. Които са вярвали в него и абсолютно в целия свят, на целия свят. Yes! Vamos, carajo, vamos! Пред нас вече и капитана на отбора, майсторе, честито. Как се чувстваш в този момент? Как да се чувствам? Сега ще кажат момчета как се чувствам. Едно, две, три. Бижев, харесваш. Майсторе, на кого искаш да благодариш? Мишо, сменихме и поздрава преди матча. Вече сме така. На кой да благодаря? На всичките момчета, които се борихме днеска. Това беше истинска битка. Проявихме характер. Сърцето си дадохме, душата си дадохме днеска на стадиона, на терена. Благодаря естествено нашите привърженици, фенове. Благодаря на всички допринесли за това. Не искам да се забравят нашите масажисти на отбора, нашия домакин, всички треньори, всичките, които са в сянка, които допринасят, на нашия доктор, които допринасят за това ние да сме добре, да се чувстваме добре. Тези хора, на нашия шофьор и който забравя, ще ми извини, аз всичките ги обичам. Ние сме един колектив. Видя се и на терена.
щастливи сме изключително много. Какво да ви кажа друго, освен... Много нерви изхъби днеска, много нерви. Въпреки всичко да против съди. Естествено, много нерви. Видяхте, играхме близо 90 минути горе-долу. Така ли идва с 10 човека срещу един отбор? Левски. Искам да коментирам съдята. Аз каквото трябва му го казах. Просто феновете, какво феновете? Прекрасни. Естествено, благодаря. Как казах, благодаря на всички. Това, където направихме е нещо голямо, безспорно е голямо. Пак казвам, оставихме си сърцето и душата днеска и така, само така се печели финал. Аз им казах, аз съм играл в финали. Ако искаш да спечелиш финал, не мога да го изиграеш така матча. Трябва да се раздадеш напълно и да спечелиш. И заслужено, ето, медала ми е там, сме с златните медали. Това е много за клуба. Направихме, нямат в историята купа. Мисля, че ще запишеме нашите имена, ще са и както на целия екип, на треньори, всичко оставаме в историята и сме изключително щастливи. Само ще кажа, че се случва често Черно море да дигне купа или каквото друго, трябва да си доволен. Да, много сме доволни. След труда, който положихме последните години, сме доста доволни от резултата. Мисля, че заслужено победихме. Смяташ, че правата възтържествува днес? Правдата, подготовката и добрата игра на момчета. След червения картон толкова рано, вярвахте ли, че отбора ще има сили за такъв финал? Значи не винаги вярваме, до края играем. Нашия отбор е така. Изненадва ли ви това сега? Не изненадва нищо. Всичко е окей. Хубава вечер ви желая.